2-700 грама. Това детенце се направи една година календарна възраст, развива се без всякакви проблеми. Родителите го отглеждат с много любов. След това детенце има още 3 деца, родени с тегло между 700 и 950 грама. Също децата са живи и се развиват добре. Това са много малки като пациенти, но изискват невероятен ресурс. От месец януари имаме колега, млада колежка, завършила, започна при нас работа. Очакваме и още една момиче да дойде. Това е голяма новина за нашето отделение и нашата болница. Доста години нямаше нови лекари в отделението. Аз мисля, че все повече, нали, се популяризира този метод във всички болници в страната и в цял свят, разбира се. При нас в момента обсъждаме подходящо помещение. Това е единствената пречка. Такова помещение ще бъде намерено, ще бъде оборудвано с специален стол за майката, в която тя удобно да прекарва поне по 2 часа с детето си.